Здравейте, скъпи приятели, с поредното образователно видео за вътрешния свят и за трансформация на съзнанието. Включвам се отново от Филипините. Специално за тези хора, които обичат да работят като луди, така наречените работохолици. Хора, ако сте се довели до бърнаут или ако има изключително много напрежение във вашия живот, ще ви споделя една тайна, която може да промени живота ви. Буквално не се шегувам. Пробвайте и ще видите. В момента, в който усетите напрежение във външния свят, в работата си, в взаимоотношения с колегите си, в бизнеса, в каквото и да е, това означава, че вие сте вече няколко крачки по-напред, отколкото е трябвало да бъдете. Това означава, че в този момент вие трябва да прекъснете, да се успокоите, да подишате малко, ако знаете как да медитирате, да помедитирате и в момента, в който вие успокоите вътрешния свят, нещата отвън сами ще започнат да се нареждат. Иначе, ако продължавате с рогата напред, това означава, че вие ще срещнете още повече съпротивление във външния свят, тъй като той е огледало на вътрешния и когато вие отвътре имате съпротивление, то ще бъде изкопирано и отвън и живота ви ще стане много труден, а аз не ви препоръчвам това. Така че, хора, научете се да медитирате, да се успокоявате и ще видите огромна промяна в своя живот. Ако не знаете как, на моя сайт Amilius.bg имам 18, както се казва, дизайнерски медитации, записани в студио, които са водени от мен и ще ви помогнат да намерите покоя вътре в себе си. Така че, от тук нататък топката е във вас и сигурен съм, че може да се справите.